Чувам. Ти ако обърна апарата, ще видиш като съм червен. Как си червен? Като рак. Аз. Добре, аз причината не мога да разбера това. И толкова споделен. И аз не мога да разбера. Разбирам, нали, имаме проблеми. Като ти го фърва тук да се удари в камъка, да кажеш. Нямаш угода. Аз всичко разбирам. И всичко усещам. Нали все пак днеска сме един отбор. И обаче как се вътре от някъде. Обаче трябва, че там имаше такова. Там имаше краска където. Ще го броим за откачане. Чакай. Ще го броим. Все пак на 10 риби трябва да откачиш. А не като тебе на 10 една да фанеш. Не там сега смотря. Пукнах се в здраво място. Шока, чули как влезе във водачите? Снимам там с нежелание. Се ми ще калирам да запей да фърва апарата и да бягам. Да махна срама. То не е много голямо вече. Тия за стръмки ползват хората. Резултат? Казвай. Не помня. 9 на 2. Гелета в моя отбор 0, във вашия 5. Така ли? В момента съм като стойка само. Така. Трябва да ми дюшека не носите. Откачай го, той е достатъчно насниман. Но сниман, нали? Той е хванал конюктиви от светкавицата. Чакай. Обаче много напъваше малко, аз мисля, че е по-такова. И аз мисля. Майко. Той решил да е готне, бе. Той едвам се без закачил. Едва се беше закачил. Много странно. Той се тръпнал още 2 пъти, айде. За едва. Да. Аз не мога да го откача. Ще помоля зрителите да не обръщат внимание на каруцарския ми тен. Но, какво да се прави? Айде малко.